Така, в обектива на Добър ви ден и на страниците на вестник Хубава жена. Поредният гост, това е Десислава Кирова, 21 годишна, учи спортна медицина в Националната спортна академия, треньор по тайквондо, три пъти републиканска шампионка и 4 шампионски титли по кикбокс. Трябва да ви кажа, че вие сте първият човек на живо и то жена с такива титли и то във бойните изкуства, който го виждате. Благодаря. Вие имате ли самочувствието на хубава жена? Ми, разбира се, всяка жена има самочувствие на хубава жена, стига мъжете да могат да оценяват. Нали? Да. И все пак има нещо, признавам се, има нещо неестествено. Хубава жена, бойни изкуства, кикбокс. Не мисля, че нещо неестествено, защото трябва да ви кажа, че на Запад много актриси и изобщо модата е сега да се занимават с бойни изкуства. Така ли? Дори Мадона се занимава с тайквондо. А все пак тя също е хубава жена. Тъй, че не мисля, че е нещо неестествено, както да плуваш, както да бягаш, така и да се занимаваш с бойни изкуства. Вие препоръчвате ли ги на нашите зрителки? Разбира се, най-горещо ги препоръчвам. Защо? Защото развиват качества, които са необходими за една жена. Най-вече поддържат фигурата на една жена, поддържат духа ѝ. И просто необходимо е. Необходимо е. Така, вие как охлаждате арогантността на мъжете? Верно е, много са арогантни напоследък. С поглед или с кикбокс? Ами, знаете ли, аз не съм агресивен човек, въпреки че казват, че в ринга не могат да ме познаят, че съм се била като мъж и така нататък. Но по принцип не си на мъжете станаха арогантни. Обичам да се разправям с тях с усмивка и с думи, но ако се наложи да се бия, разчитам на изненадата, най-вече на бягането. А, на бягането? Да, най-безопасно е. Той е по-добре тогава атлетика. Вие сте тренирали атлетика, по-добре на атлетика да разчитате, отколкото на бойните изкуства. Разбира се. Кои са мъжете, които харесвате? Ми харесвам много мъже, зависи от гледната точка. Предимно държа на интелекта, не толкова на външната красота. Трябва да изброявам мъже, звезди или... Може да кажете някой, за да видим горе-долу, кои са мъжете, които харесват. Еми, знаете ли, затруднена съм в този въпрос, защото много мъже ми харесват, и спортисти, и актьори, и певци, и просто... Добре, тогава, такъв въпрос ще ви задам. От какъв мъж можете да загубите със сърдечен нокаут? Със сърдечен нокаут? Нокаут. Разбира се, от любимия мъж, може би. Той сега гледа ли нашето предаване? Предполагам, че го гледа. Хубаво. Вие сте категорична, че хубавата жена живее много по-дълго от мъжа. Защо? Ми, статистиката по принцип гласи, че все пак жената е по-издръжлива от мъжа, но нямам предвид, че е по-силна от мъжа. Физически един мъж е много по-силен. Да. Вие имате ли дневен режим? Примерно, какво закусвате сутрин? Разбира се, че имам дневен режим. Храня се твърде често. Обичам да пия млеко, да ям плодове. Заобщо храня се нормално. Хранете се нормално. Да. Сега във вестника вие давате рецепта за пица Деси. Вие казвате, че не признавате кулинарните рецепти, а така обичате да импровизирате. В края на вашето гостуване в нашото студио ще ви помоля пък да кажете за нашите зрители или зрителки една рецепта за десерт Деси. Рецепта за десерт? Да. Ами, какво да ви кажа? Първо искам да ви кажа, че уважавам много кулинарните рецепти. В момента рецепта за десерт, която мога да се сетя, е най-лесно приготвена крем ванилия. Аз много го обичам и така много често си го правя. Това е известен на всички жени. Просто в 1 литър млеко се топли на котлона. Разбиват се 4 яйца с една чайна чаша захар отделно, така че сместа да се стигне до пяна. И след това се прибравя половината от млекото в сместа. Прибавя се и 4-5 ступени лъжици брашно, след което цялата смес се прибавя към млекото останалото и се приготвя на котлона. След това се слагат 2-3 ванили. Така, това е десерт. Предполагам, че зрителките обърнаха внимание.
Аз сърдечно благодаря, че гостувахте в нашето студио, че гостувахте и на колегите във вестник Хубава жена. Искрено ви желая успех. Благодаря, беше ми много приятно. И мога ли все пак да изкажа една благодарност на един човек? Да. Искам да благодаря на моя личен треньор Милчо Милев, който подчертавам, че е треньор на националния отбор по бокс за младежи, за всички заслуги, които имам за сега и за победите през последните две години.